Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от Stranded Deep. Имаме лек проблем. Проблемът е... ето това. Надолу съм с две чертички от към здравето. И сега трябва някак си да го оправим този проблем. Тук мисля, че имах някъде... а, ето го, бендаж. Това дали ще ме оправи, ако... не, не ми дава да го използвам. Добре. Упс. Нето тия витамини. Да, някои хора казаха, че тия витамини са за друго нещо. А, за друга болест, не за моята. А, но... това мисля, че е готово тук. Я да видим. Ха, това се напълни. И също мисля, че ето тази бутилка, всеки път като релогна и влеза наново, се пълни. Което е малко читърско, но това е от играта, все пак е алфа. Така, днес ще поработим малко върху хотела, но първо искам да се върна... о, огън е угасна. И ми трябва храна. Искам да се върна в този кораб, няма да го правя в, с вас на on кадър, не знам, пред камера. Тъй като очевидно отново съм пропуснал нещо. И този път знам какво е това нещо. Мале, какъв съм добринат. Затова сега ще се върна, за да видя какво съм пропуснал. Я, гледайте какво намерих. Там има кула, но под нея има костенурка. Той далеч от мен. Ха, костенурка. У! Донателус? Че но? Донателус, това не бяха ли от костенурките линджа? Я искам да снимам Донателус. Стой тука, Донателус. Аха. Ха, костенурка. Оу, акулата е тука май. Върнах се до корабите и проверих конзолите. Едната конзола бяха отворил, бяха експлорнал вече, т.е. да, бях взел всичко от нея. А в другата нямаше нищо особено. Така че не сме пропуснали нищо. Сега обикалям тук по... е, това е нашия остров. Обикалям... стой далеч от мен. Обикалям около него за други кораби, които случайно съм пропуснал. И ще се върнем на брега. Защото предишния път обещах, че ще ви обясня и разведа малко по-подробно за мода. Да ви обясня какво представлява, какво включва. И това ще го направим като се върнем на берега. Сега искам просто малко да пообиколя тук. Така, едно кръгче около острова. Ако случайно... упс, тихо. Ако случайно намеря... кораб... намерихме Донателус. Костенуркус. Ала... черепахикус. Да. А! О! Мога да греба клекна фотката. Някой казаха, че на тия такова шамандури има китове, нали, от там се появяват. Аз ще го видим дали е така. Ще го тестваме някой път. Сега да гледаме за кораби. Бълбукчета ли видях? Чуват се акули... Не! Какъв си ти? Изрод! Помощ! Как ми обърна лодката? Кадина! Бързо! Гриби! Колко се можеш по-бързо с всички сила гриби! Не виждам. Добре, ще стигнем след малко. Намерих кораб. Не знам дали съм бил в него, сега ще разберем. От другата страна на острова е. Добре, тук не виждам нищо. Тук също не виждам нищо. Да се махаш от мен! Енгър фиш ли пише, какво пише? Става тъмно между другото.
Оле, това... Маре, всичко пада надолу. Сърца, марца. Я да пуснем тока. Пак станах радиоактивен. Няма ли нищо интересно в този кораб? А, ето го ковчежето, как не го видях преди малко. Ковчеже. Ако ли? Извреги? Не. А, не тук съм бил. Добре, чекайте се пак да видим. Да не съм пропуснал тук нещо. А, връщам се. Въздух. Някой беше попитал дали наистина може да се отдавиш и да, наистина може да се отдавиш. Ха! Енджин! Отвори се, бе. Добре, това не се отваря. Нито пък това. Нито пък това. Ох, усещаме, че се давя. Намерихме си Енджин! Енджин! Добре, всичко сме взели от тук. Да се връщаме към острова, защото съм почти мъртъв. Как свети. Така, връщаме се. Да видим... Стига, писка. Искам да видя как мога да си оправя това нещо с ръката, защото не ми изглежда никак готино. Би трябва да има начин. Би трябвало. Така. Заседнал съм! Дърпне това насам. А, я чакайте малко. Ха! Добре, супер. Не знам дали видяхте какво изписа. Ще отидем да спим, за да стане ден и ще ви покажа. Ще ви... ще ви прочита някои от нещата, които са в мода. Ако успея да се кача случайно отгоре, добре. Така, нека спим. И добро утро. Така, нека отим първо. Там не знам дали видяхте какво изписа. Но мода, някои от нещата в мода са. Първото нещо е, намалява количеството гориво, което иска моторната лодка. Това нещо, което аз се опитвам да направя. Като говорим за нея, чакайте да оставим този двигател. Подобрява някаква позиция на лодката. Така, това не е интересно. Да, увеличава скоростта на гребане. Така, ето тук, към другите части, енджин. Увеличава скоростта на гребане. Това увеличава инвентара. Увеличава ефективността на огъня. Това какво е чук? Трябва ми брадва, ето брадва. Също увеличава цикъла, т.е. на ден и нощ, не този цикъл. Вау, това ме чуш, че е много шумно. Защо е толкова шумно? Не бъди толкова шумно. Мерси. Увеличава цикъла ден и нощ, т.е. повече ден, повече нощ. Намалява хънгъра, т.е. по-бавно огладняваме. Също добавя, както виждате, Mineable Rock, което ни дава камъни. Чупи се с брадва, но работи. Ето имаме два камъка. Но не става с всеки един камък обаче. Трябва да ви пише, както виждате в намерника, Mineable Rock. И се взима само с брадва. Анимацията ни я показва, просто защото е бъгясъл. Но пък работи. Вече имаме три камъка. Така... Оп! Нещо пилка. Мале, гладен съм! До ти да си сложим нещо да ядем. Така...
Slowdown, компас, има някакви компас waypointове, които не съм ги впуснал аз, защото ме интересува и не знам как. Така, нека стане това. Да вземем тук нещо за ядене. Не бе! Тапанар ще го изяде. Искам да го сложа на огъна. Огъна. Тей. Отровен съм. Ще вземем малко листа и една пръчка, може би, да подпалим огъня. Така, следващото нещо. Някакви очила, така. Decrease rock shards damage, така. Decrease swim speed. Увеличава ви скоростта на плуване с 20%. Дава възможност да изгасяме огъня. Чакайте да го запалим. Дава възможност да гасим огъня с кофа вода или с бутилка. Което е готино, защото може да си запазим, нали, колкото пръчки сме сложили, да ги запазим. Има някакви фиксове на кофата. Така. Има банани! Има дървета, които са банани. Също като говорим за дървета, може би помните в предишните епизоди, когато нямаше модовете, също след това дърво ще отидем при него. Когато не бях сложил мода, ето това дърво тук нямах, не можеше да се сече. Но вече може. И падат директно пръчки. Което е готино. Така, банани. Добре, това не е интересно. Windows. Подобрява език. Дадем. Подобрява и сторенето. Има някои много готини опции за сторенето на прозорци и така нататък. Ще ви ги покажа тях по-нататък. Може би няма да е в този клип, няма да има време. Но постепенно ще ви показвам всичко. Жаден съм. Чакайте да взема малко читавата вода. По-добри врати, по-добри съпортове, тия пръчките. Свърши водата? Да, свърши водата. Да сложим и ето картоф тук да се пече. Мале, здравето ми пада много, бе. Защо не мога да ги... тия витамини? Нито мога да използвам това. Престани да пилкаш! Чупим един кокос. Така, нещо друго по-интересно да ви покажа. Има някакви изменения на мерника. Нали, това е топчето, кръгото, което виждате. Може да се променя. Така. Ето още нещо интересно. F8 ви отваря компас. Но аз няма да го използвам. Това е малко читаво. Може би ще го използвам след като си намеря компас в играта. Ще видим. Но за сега няма да го използвам. Ако в някои екстремни ситуации може. Добре, колко още съм гладен? Ще чупим още един кокос. И за сега са това нещата. Има още неща, но тя ще ви кажа постепенно. Мисля, че за сега получихте достатъчно информация. Това изпих ли го? Да, изпил съм го. Нека сега свърши малко работа по нашата... по нашото хотел. Така. Яш. Да оставим тази запалка и тоя нож. Да си вземем чука. И да видим сега какво ми трябва. Трябва ми стена, определено. Ще направя една фундейшън. И ако не се лъжа, тия могат да се използват и като... добре, това ли го пречи? И това... чакай! Фундейшън.
Ако го оставя тук, какво ще стане? Я да видим. Аре бе! Това е прекалено странно. Къде ми е брадвата? Аре бе, махи се. Аре, това е загубено за винаги. Няма значение, чакай да си вземем тук закуската. Яш. Ще сложим и тоя рак да се пече. Не бе! Престани да ядеш раците като са сурови, бе! Ииии! А това пак е пораснал това растение. Супер. Добре. Да взем малко от тия. И да направя малко стени. Не бе! Уф, много съм накъде бе. Така. Няма много листа. Което ще е проблем май. Стена. Хм. Добре, ето тук. Тук не мога да сложа, защото няма такова. Първо да помислим, да видим къде ще е хубаво да има. Значи от тук се влиза. Да, ето тук ще сложим една стена. Така. Трябва ни супорт първо. Един ето тук. Къде замина? Супорт бе. Така. Тей. Манджата ни е готова. Тей. Една стена ето тук. И какво, нямаме повече пръчки ли? Да си вземем манджата. Тей. Сега как е? И малко по-добре. Станал съм с три такова надолу. О, това няма да е никак хубаво. Къде си метнах лампата? Така, ще ги паркираме за сега тук. А, това е... Патато! На този остров е хубаво, че има доста растения, които могат да се ядат и пасат. Сложим тук още ни патато. Или пък ще изядем един. Защото сме бавно развиващи и не знам как се оставя патато на огъня. Така. Е, започва да прилича на нещо, нали? Нали? Какво направих? Добре, супорт става. Ето, чакайте сега, не. Ето тук искам да има един. Една стена, ето тук. Хм, не, май не трябваше тук. Не, става. Перфектно е даже. Искам да видя дали от това нещо ще мога да си взема... листа. Манго... клонс. Аре, да, дай ми малко листа. Ха! Чакай, чакай. Мангров клоуни. Не става. Я това мога ли да го чупа? Не. Хм, явно не може повече. Добре. Тук има още една скала. Да, вече тази също може да се чупи. Томът е супер. Аааа! Пише Mineable 3. Фейл. Да му се не види. Добре! Ще направим лека пауза, за да отида да вземам още материали, да може да понапредне малко с тази къща. И ще се видим след малко. Вау! Изведнъж стана голяма тъмница. Е, това ми се е качило, преди малко бях на две чертички. Добре, нека спим. Вау. Не знам колко добре се вижда на клипа, но... стана голяма тъмница. А, това ще е пуснато.
Ще да отида до съседния остров за материали, но просто... Аре, спри да валижте. Вау. Мисля, че ще трябва да направим... Само, че не знам как се правеше, забравих. Трябва майче чук. Искам да направя фиштрап. Не. Чакайте малко. Така. О, не, накрая спре да вали. Вау. Така, разбрах какво искам да направя и как да го направя. Трябват ни две такива. Ще ги оставим ето тук. Трябват ни едно, две, две, три, четири такива и две такива. Нали така? И това чудо прави фиштрап. Това нещо го взимаме. И доколкото знам, като го поставя някъде във водата, само да му намерим малко по-хубо място, да не е толкова брасо, че и ще го загуба иначе. Къде да го поставим? Да, да, мълчи, сега не се опаквай, нищо ти няма. А! Ето тук, мисля, че ще е хубаво място. Да. Ето тук го оставяме. Оставяме, казах. Така. И трябва сега да фанем примамка за този капан. Тъй като храната ми много бързо намалява и ми свършва всичко тук на острова, така че колкото се може, колкото повече източници на храна, толкова по-добре. Ще вземем това копие и трябва да хване малко риба, която ще използваме за примамка. Повебе. Ето така. Ева тук. Аре бе. Аре бе. Близ бяга. Още едно от тия. Ала тука. Доста съм добър с това копие, спокойно. Не се притесняйте. Ако не си хванеш тупото копие, ще те намеря и ще те запала. Ха! Така, сега това го взимаме. Не. Това е сърдина. Small fish. Слагаме я ето тук. И това нещо би трябвало да... ни хваща риба. Или нещо друго... за ядене. Но през това време ще ловим ето тези, докато проработи, да не умрем от глад. Ело тук. Аха. Добре. Това ще е за този клип. Надявам се да ви е харесал. За следващия ще се подготвя да събера малко материали, за да почнем с хотела. Да го довършим. Но започва да придобива някаква форма. Като нещо. Я, фанах ли ми нещо? Виж. Нещо не сме фанали. Но пък имам тук две риби. Нещо избягах от мен. Ва тук. Ва тук. Ха! Абе. Добре, това ще е за клипа, надявам се да ви е харесал още веднъж. Благодаря, че гледахте и довиждане!